всички са закупени с личните средства на един от нас. Кажи колко лева да дадем. Трябва да съберем 60 или повече лева. Значи поне 50 или повече лева. Ние ако трябва да съберем минимум 60 лева, за да се покрият разходите на той, който се е решил да си бръкне в джоба сам. Някой ли? Ако съберем 160 лева, ще поверим, защото тия пари са за нас, ние не са за ще купим майген. Затова че моля, всеки, който може да даде, колкото може да даде, кой ще даде 1 лев, кой ще даде 10 лева, от прецени, трябва да съберем примерно някакво години по-може 60 лева, да си заплатим един пти, защото при преживяване ще е за всички и ще остане на всички. Браво! Дайте ми това лев, да ми покажа сеньора и ня помощ. Браво, Кивър! Браво, Кивър, ей тук на масата ги слагаме. И аз ги превърна в джоба. Иване, сега слагаме. Аз, защото съм беден и варя 5 лева. Аз дадох. Ако се съберат повече парите, пак са за нас. Няма да изчезнат. Ела, нас късма горе къде да се пускат по джоба. Иване, събираме парите, Иване. Миналата година за мата в Калякра имаше димки, никой нищо не даде. Аз още нещо да кажа. Зарадне му имаше димки. Още едно нещо да кажа. И един от нас ще изгуби. Това бях аз. То ни дей го казва. То ни дей го казва. Си мисли. Прави ли? Някой да не може да не прави който ми е. Не е само долу. Така е. Аз съм грал на че. Моят подарел така. Ще продаваш на здраве, аз съм много добре. Али сме добри! Али скоро!